Пристигна найлона от Италия. Това е найлон за оранжерия. Вижте цял тир найлон. Това е найлон на италианската марка Lirsa. То найлон вече го продаваме за трета година. Найлон е от най-висок клас, висококачествен найлон, като имаме всички размери. Снимай тук да се покаже. Това е на големи ролки, примерно тази ролка тежи 520 кг. Широчината е 10 метра, дебелина 180 микрона на марката Lirsa. Тук пише, има инфраред защита, антикапка, антимъгла, UV защита, всичко. Точно тази ролка, 520 кг, е дълга 292 метра. Сега, който иска найлон, ще му отрежем парче колкото иска. Примерно широко 2, 3, 5, 10, 15, 20 метра, колкото иска широко и дълго колкото иска. Режем и пращаме по еконто. Ако иска малки парчета, ако иска големи. За по-сериозните земеделски производители, които имат големи оранжерии или пък за търговци, даваме по цени на едро, примерно на цяла ролка. Когато цените са на цяла ролка, правим много сериозни отстъпки. Сезона за монтиране на найлон на оранжерии още е малко рано, нали? Но имайте предвид, че сега преди сезона даваме отлични цени. Може да се каже най-добрите цени в България. На представителите на тази фирма Lirsa, завода за найлон Lirsa, представители в България сме ние. Така че ако ви трябва италиански найлон, звъннете, обадете се и ще останете доволни. Айде, количество имаме големи, чакаме и земеделски производители, и търговци, звъннете. Ще се договорим за цените.